Най-обсъжданата тема днес в пленарна зала е свързана с внесеното предложение вчера от президента Плевнелиев за провеждане на национален референдум по изборното законодателство. Въпросът, който ние задаваме от БСП Лява България е: трябва ли президента Плевнелиев, правейки това предложение, да спазва действащото българско законодателство? Според закона за референдумите, в случаите на отхвърляне на предложение за произвеждане на национален референдум, гражданите събрали подписка, респективно президента, има право да внесе същото предложение една година след неговото отхвърляне от Народното събрание. Това е парламентарната стенограма от 17 юни 2014 година, когато Народното събрание отхвърли предложението на президента Плевнелиев по тези три зададени въпроса, свързани с изборното законодателство. Тоест, ако президента Плевнелиев спазваше българските закони, трябваше да изчака датата 17 юни и на 18 юни, както правят всички български граждани, спазвайки законите, да внесе свое предложение за произвеждане на национален референдум. Сега той въвлича цялото народно представителство в играта референдум на ИНАП, в законодателна абракадабра и в откровено нарушаване от страна на народните представители, които биха го подкрепили, на българското законодателство. Затова призоваваме президента Плевнелиев да си оттегли предложението за провеждане на национален референдум, да го внесе съобразно българския закон на 18 юни 2015 година, ако желая да получи нашата подкрепа за някои от зададените от него въпроси, респективно подкрепата на останалите народни представители. Защото иначе възниква въпроса дали Плевнелиев е над законите, дали той, както и останалите български граждани, трябва да спазват законите, или законите са за гражданите, а президентът е над тях. В тази връзка, в която президента си позволява да наруши закона за референдумите и да предизвика национален референдум в нарушение на закона, е смайващо поведението на народните представители от ГЕРБ и от парламентарното мнозинство, които са готови да си затворят очите пред такова нарушение на закона от страна на президента, но в същото време да търсят буквата и запетаята, за да отхвърлят предложения, направени от опозицията по важни за българските граждани теми. Вчера Правната комисия отхвърли с аргумента, че са недопустими всички предложения на БСП Лява България, свързани с частните съдебни изпълнители и произвола на банките над българските граждани. Отхвърлени бяха нашите предложения банките да не могат без участието на длъжника да осъждат техни длъжници, които не са си изпълнили задълженията. Отхвърлени бяха предложенията за намаляване на таксите на съдебните изпълнители. Отхвърлени бяха предложенията за обжалване на оценките на недвижимите имоти, които се изнасят и се продават на публична продан. Отхвърлени бяха предложенията за подобряване на призоваването на длъжниците, за увеличаване на така нареченото несеквестируемо имущество, което банките и кредиторите не могат да пипнат на длъжника в процеса на едно принудително изпълнение. Ето тази папка са писмата от граждани, които съм получила само през последната седмица, за произвол на банки и на частни съдебни изпълнители. Тук наистина всеки ден пристигат потресаващи неща. Ето това тук е в едно писмо историята на една жена, която със задължение от 180 лева, след като е минало през частен съдебен изпълнител, се е превърнало в задължение от 1173 лева. Жената е самотна майка, живее в София и тъй като нейната заплата не стига за погасяване чрез принудително изпълнение на това задължение от 1173 лева, е насрочен опис на движимите вещи в нейното жилище, които ще бъдат изнесени на публична продан.
Жената ми пише това покъртително писмо, в което обяснява, че тя даже няма никакви скъпи движими вещи, стар телевизор, старо обзавеждане, но въпреки това те ще бъдат изнесени на публична продан. Защото в рамките на едно изпълнително производство задължението и от 180 лева се е превърнало в задължение от 1173 лева. Ето тази история, на който иска да я разкаже от журналистите в парламента. И вчера народните представители от ГЕРБ отхвърлиха всички предложения за намаляване на таксите на съдебните изпълнители, за даване на глътка въздух на хората, които не могат да си погасят задълженията на момента. Сега те са мачкани, изнудвани, рекетирани, притеснявани, малтретирани. И всичко това и с одобрението на парламентарното мнозинство, което се хвана за буквата и запетаята, че тези предложения според тях не са внесени в обхвата на приетия предварително закон. А в други случаи, включително и по отношение на това, че президента нарушава закона с днешна дата, внасяйки предложение преди да е минал едногодишния срок от отхвърлянето на същото предложение от Народното събрание, мнозинството мълчи. Значи президента може да нарушава закона, а гражданите трябва да изнемогват, плащайки десетки пъти по-големи задължения от техните действителни дългове. Ето това е управлението на ГЕРБ плюс Реформаторския блок, плюс Патриотичния фронт, плюс АВВ и плюс останалите партии, които подкрепиха безобразията на частните съдебни изпълнители и оставиха гражданите на произвола на съдбата. Вчера единствените групи, които гласувахме за това да бъдат озаптени и банките, и частните съдебни изпълнители, бяхме БСП Лява България и групата на Атака. Госпожо Манолова, бихте ли казали кои от предложените тук, кои от предложените въпроси на референдума БСП би подкрепила? Първо ще изчакаме президента да си изтегли внесеното предложение, да го съобрази с действащия закон, т.е. да го внесе на 18 юни, както е написано в закона, и след това ще коментираме неговите предложения. Ние и в предния парламент подкрепихме референдума за задължителното гласуване. Парламентарната ни група вече е гласувала за, така че част от въпросите биха получили нашата подкрепа, но да бъде така добър Плевнелиев да спази закона, както всички останали граждани. Да изтегли и да внесе на 18 юни тези предложения. Още нещо, ако позволите да добавя. БСП и нашата парламентарна група исторически е доказала, че винаги е била на страната на пряката демокрация. Това го доказваме и с дейното си участие в законопроекта за пряко участие на гражданите в националната и местната власт, както и с първия по съществото си иницииран национален референдум, именно този за развитието на българската енергетика, по-известен като въпросът за изграждането на АЕЦ Белене. Така поставени обаче въпросите от президента в пакет задължително гласуване, гласуване чрез дистанционно електронно гласуване и мажоритарен елемент, трудно биха допринесли за целите на така зададените въпроси, защото при едно задължително гласуване, заедно в пакет с другите два въпроса и при един положителен отговор, биха довели до едни сериозни сътресения изобщо в демокрацията и развитието на плурализма в Република България. Госпожо Манолова, вчера конституционни юристи, свързани с конституцията, които разбират от тази материя, заявиха, че референдума не е по-голям от конституцията. Нали разбирате, че ако референдума с задължителното гласуване мине за, ще трябва да променяте конституцията. И тук онова, което някои политици казват, че и при здравето било така, имали сме право на безплатно здраве, но сме плащали, тук не става дума за това. Как ще коментирате? Това безспорно е така, и ако мнозинството беше искрено в намеренията си, свързани с задължителното гласуване, можеше
да направи предложение за такава промяна в Конституцията и даже тя да стане факт предвид разпределението на силите в парламента. По-скоро моето огромно притеснение е, че отново с гражданите ще бъде злоупотребено на местните избори чрез провеждането едновременно с тях на национален референдум, защото и другият въпрос е откровено противоконституционен, а именно електронното дистанционно гласуване, по отношение на което вече има произнасяне на Конституционния съд и отмяна на такива текстове, защото те не гарантират тайната на вота, т.е. на практика то е обявено за противоконституционно. Аз наистина не разбирам защо му е на президента да внася въпрос, по който има произнасяне за противоконституционност, освен ако не иска да си направи пиар и евентуално да се пробва да открие кампанията си за следващ президентски мандат. Но в крайна сметка от всичките тези политически игри и интриги губят гражданите, губи демокрацията, защото използването на референдумите за партийна употреба е нарушение на принципите и за масово участие на хората в управлението и на правовата държава, и изобщо за почтеността в управлението. Въпреки това ние ще обсъдим, ако президента си оттегли предложението и го внесе в рамките на закона на 18 юни, дали няма да подкрепим някои от неговите въпроси, разбира се, без този, който вече е обявен за противоконституционен. Още една добавка, наистина това е така, но това става въпрос за решение номер 4 от 4 май 2011 година, в което, цитирам, е казано: основателни опасения не само относно рисковете при самия пренос и съхраняване на информация по електронен път, но и поради липса на гаранции за доброволността и автентичността на волеизявлението на гласуващи. Става въпрос за електронното дистанционно гласуване. Има решение на Българския конституционен съд и очевидно е, че президента се поставя освен над закона и над Конституционния съд. Неговите решения. Вижте, президента не само не зачита процедурата по внасяне на предложението за референдум, но очевидно с така формулираните въпроси не зачита и действащата конституция. Затова ние го призоваваме. Нека да оттегли тези въпроси, да изчака до 18, 20 или когато прецени, и при повторното им внасяне задължително да прецени тяхното съдържание от гледна точка на конституционна съобразност. Очевидно е, че дори трите въпроса поставят или повдигат въпроси, свързани с тяхното конституционно съответствие. Това не отива на един държавен глава и не е в интерес на демокрацията в страната.